Здравейте, банда! Започва моя ден, вторник. Днес ще караме почти на макс с Никито. Колко? 22 минути съм на чукчета. 5:40 е. Айде, леко тръгваме. Зареждането ще ми бъде в Испания. Там джанкоерата, първи и втори изход са забранени за АДР, а трети не е. Така че ни аз ще влезна от трети. Предполагам, че ми стигне горивото. Списано, че имам 1700 км. Ще видим. Ще ми стигне със сигурност. Съм и лекичък. Съм и лекичък, така че няма ядове. Давай ти. Защото аз съм по-тежък. Париж. Ние ще го въртиме по N104. Да. До Тулуза, дали ще му стигнем? Ще казвам по тебе, защото съм 24 тона. Ама така ще избегам. Ще не стигна, иначе постоянно трябва да маля за резене. Добре, тръгам, айде. Франция, Лион. Тулуза. Горе да няма значение. Това 4. Не е тук. Колко 200 км на Париж. Трябва си по-малко вода в течността, 5 градуса добре. Има още една сграда за туалетни. Ами не можах да си взема запалка и... Ама аз трябва да имам някъде в багажа, не знам. Ще видя. После, да.
Абе, 9 часа правихме днес. Не е много приятно. Ама да ви кажа честно, си починах. Един веднага си и легнахме. Ходихме до магазина и това беше. Това е 6 без 15, ние ще караме горе-долу до 5 часа. И ще правим 11. И утре в 4, сутринта трябва да тръгнем. Нещо такова ще бъде. Четвъртък най-вероятно ще затворим. Вторник сме днес. Утре каране. Днес и утре. Предполагам, че утре ще мога да влезнем в Испания. До това център отие. Ще моля да стигнем. Тулуза. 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 Но той няма интернет. Как се ще видим? Тулуза. Не, но той има много километри до там, няма море. Са 157 км. Добре, значи ние почти до Тулуза за нещо ще стигнем. Стои 50 км нещо такова. Като ще караме и бомба.
вече сме преди Париж. 4 км до N104. Понеже сме ADR и ще го заобиколиме. Париж. Но ще има доста задръствания. До тук 2 часа 11 минути. Не знам дали ще ни стигнат 2 часа и 20 минути за да минем Париж. Би трябвало. И някъде след Париж да направим една пауза. Абе, започва купона, мога да кажа. Би трябвало да ни стигне това време. Кога не съм видавал Париж? Има няколко седмици. Как ми се спи? Трябва да се карам. Колегата Дончо Маринов ми писа преди малко. Има и предвид, че AP7 джанкуерата вход Испания е блокиран. Има стачки на фермерите. Така че просто супер. Просто супер. Аз и нямам и много гориво, ама ще стигна до там със сигурност. Но ако има много стачки, много дни, ако нещо ни фане. Може да нямам. Сега се надявам по N104 да няма чак толкова много. Там към четворката със сигурност ще има. Абе, какво дойде? Навигацията се обърка нещо тотално. Тотално се обърка. Okay, ясно. То е логично, че сме насам. Сами дава пак да се върна. Работа.
Здраве. Си. Какъв финал си излезна, нямам проблеми. Говоря с Бойчето. Кажи какъв проблем е аз. Я кажи, кажи ти. Разкажи. Отивам на адреса в 7 часа с нещо. И на бариерата спирам. Човек вика, какво ще правите? Аз казвам, трябва да разтоваря. Той вика, добре, дайте ми документи, записаме. Вика, сега вкарайте тук след бариерата. Наслежаме пломбата. Казвам, добре. Карам камиона зад бариерата, докато сляза кутия отзад, той ми е срязал въжето. Буквално му е срязал въжето. И сега ще трябва да го сманявам. Представяш ли си то? Сигурно някакъв новобранец на един ден да ти среже въжето. А не знам. Ужас. Бойко е разтоварил в Англия. Да. Бойко е разтоварил. С леки проблеми. Да. Ама нищо. Е, развалиха ми хубавия курс, мамко. Защо? Защото в този курс се срещнах с толкова много хора. Толкова добре върви курс и сега изведнъж. Е, верно. Здравко, Мариан. Да. Димитър. Мене. И твоя там приятел от Норхемтън. Сашко, да. С 5 човек. И докато се превере с още 5. Право, супер. Да. Така, чак се да се задоволиме с камиона, да пати на чемерето. То може и веднага да ти кажа, ти излизай направо. Еми, сега ще видя. Аз съм тук още фирмата, не съм изназнал, но гледам, че на никой не преча. Ако пречиш, ще се преместа, няма проблем. Скена за документи. ЧМР. Аз трябва да го снимам сега. Окей. Айде, да седи тук, да не се пързаме. Ми ти ако не пречиш там, може да почакаш малко. Да, бе. Добавяме на страница. Я, бе. Толкова са бързи. Мерси, Лойко, подавам информация, че си празен и като има следващо, ще се свържа с колега с теб. Благодаря ти за коректната работа. Поздравления. Ако ставам. Благодаря. Чакам товар. Е, те го знаят това. Нямаш избор, ще чакаш. Така, чакай се да качим снимката. От ЧМР-то. Окей. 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 Документът си спраща. Така, добре. Окей. Така, през това време аз да задам на навигацията координати. Това че мере. Чакай малко сега. Това че мере. Аз ще ми пожи тук. В отчета, пък после ще се изваля. Мило. Сега аз тук трябва да напиша на пътния лист, обаче, кога съм дошъл, пристига така в град, какво се казва, Нортхемтън? Ми,
Те ли напиши пощенския код? Northampton, UK. Дата кръсване са 27. 27, 2, 24. Час. 10 без 10. 10 и 20. 10, 7, 10 часа. Не. Добре, 10 часа. Класира. Така. Километри. Колко съм от тук? Колко километри съм? 437. 437, 505 километра, 22 тона. Така, сега тръгва от така Northampton, UK. За България. 27 втори в 11 часа. За къде отива не знам, какво става да пише, съм празен и крайни километри. Чакай, че аз това нещо забравям да го пиша, нали, не са ми го показали как точно трябва да стане и аз нямам навика да го правя и го забравям. Така, да въведем на навигацията. Така, намери още координати. Ще се върна тук на този паркинг да си оправя ремаркета, докато чакам да ми изпратят наряд. Нали така, Денка? Ми най-добре, да. То в посока към Лондон ли ти е то паркинг или трябва да се върчиш? Да, не в посока Лондон е. Е, първа че още по-добре. 20, 33. Така, и тук ми е минус 1. 1.00548 градус, така, да. Е, що не си ги запазваш и в навигацията? Ами, защото не знам как, често казвам. Ами е там, като го зададеш, преди да натиснеш старта, трябва да имаш някакви точки, като фаворити трябва да го караш. Така, пали ме. Да пуснем да се нивелира камиона. Транспортно положение. Да. Транспортно положение. Така. О, да пуснем навигацията. Се зарежда. Да пуснем знамето на свети. Да. Ти иначе не имате познат. Така. Фарове. Нищо друго трябва ли ми? Нищо не трябва. Айде. Излизаме. На 20 км ли ти е? Да, на 20 км ми е паркинга. И сега като отида там, трябва да си направя ремаркето, защото ме дразни много в момента. Как всичко е нафърлено, намяткано. Еми, ще го правиш, бе. Бързо. Трябва да видим сега това нещо тук. Ще ми иска ли нещо, някакви документи, нещо или... Нещо трябва ли да... Ако ти дигне бариерата, газ и това е. Да, каза ви, излизам направо. Еми, излизах. Айде, разтоварихме. Трябваше да му кажеш за въжето, че ти дължи едни 10-20 паунда. Ама аз се върнах и му казах, ама то беше друг човек. А. Да. Така, тук трябва да държиме лява на това. Изчисляване на мъжките. И то другия, какво ти каза? Нищо, той се натърпи такъв, че не е това. Лика, аз не знам, ай толкова това да помислам, баба. Лика, дай ми резачките, викам, поне да отрежи другата страна, но мога да отворя ремаркета. Ми да. Тъпа ни. Ами, какво е? Не му се нерви за такива неща.
Това са консумативи, които... Аз съм си навирала, но тук се получи. На третия. Не разбирам това, но... На третия. Нека от там, нала. Аз съм... Това, що е сляв кръвото. Айде, де. Ние обрахме всички задръствания на Париж. Сега на Париж ли си? Е, сега тъкмо се качвам на десетката и ще спираме на първата отбивка, защото съм на 4 часа и 15 минути. И с кой си, бе? С едно момче от София. От София де Женейро, бе? Да. Е, не, той е от Габрово, ма е не, от София. Ама там живее. Та за 4 часа и 15 минути 277 км. Добре ли? Добре. От 6.1. Не е мостик. Точка едно, отиваш на три. На кое? Център от яйцето на Лимош. Ама аз го нямам това. Е, пиши център от яйцето на Лимош, ще ти излиза. Е, сега ще го видя. Защото до Тулуза имам 635 км. Не, Тулуза не може да стигнеш. Да. No. И пак калка, и затвори. Ама един пети отпред ме кара, кара на шинци. Ема ти преди Будапешта ли си? Да, бе. Красиш е разтоварвал на Будапешта китайско карго. Пълно с мишки. Като катка са. Той знае каква цигария ще е там, майма ми. Аз как е виджан дим са. Ще има приключение. О, сигурност. Охо, има още две дискорди. Три дискорди даже. Сега ще спреме до тях. Да пожълтее паркинга. Големи сте, бат. Не, не, да, ово прата ти един-два пъти, поне този път до Испаньола. Бат, не ма праща да учи. Ми... Е, ти... Що си закарал една кутия баклава? Нали ти казах две? Не носа нищо аз. Ти си имат заплата, ти има работа, както и аз си имам заплата. Нао така, бе. По принцип. Е, тако бе, бако. Разтоварам и кака ти Ангелинка да почва да дава наряди. Пет дискорди има тълата. Чай да видя това в център от тия. Какво си пускал тук? Я чай, че бащата ви дойде. Е, това дължите в гаража, бе. Добре ли, прати ми център от тието. Аз ти заме ходим до туалет на едно друго.
как мина първите 4 часа от карането ни 20 минути. Страхотно. С тези задръствания беше наистина страхотно. Топ. Той Краси Саша ни прати едно от център от Е някъде. И предполагам, че караме до него. Център от Е, Лимош ли каза нещо такова? Ще видим. Стачките там паляха камиони. Верно? В селата на Лимош. Еми, супер. Добре, че са свършили. Май, май. Ще гориме. А, ние сме сал дайр, няма да ни такова чак толкова. Една клечка и сме готови. Да. Ние отиваме към бензиностанцията. Туалетна е на друга. Релаксираме и отново потегляме. Ние го решихме горе-долу. Чакай да ви покажа. Оп. Така, може би една топ тази бензиностанция ще спираме. След Лимош. До нея имаме 395 км. Ние ще спреме и да направим една пауза. Със сигурност. Краси даде център Рутие. Това нещо не ни изглежда хубаво. Аз ще го разпитам. Точно тук съм спал на тази малката където. Е, това е център от Ието, ама нещо, не знам, ще го разпитам. Ще видим. Ще видим колко пауза имаме. Оп. 26 минути. Правиме проверка на камионите. Има калници, има всичко. А, имаш и въже? Имам, да, аз съм с бомба. А, ти си с бомба? Да. А, това не е. Яй, кажи този стикер за кова? За мръчата точка. Трябва да купя, защото другите два паднаха. Еми, иначе Дискордия ще купи май. Ако ме спрят полицайите, ще ми купят те. Да. Е, ма не, то няма ти направят проблем, какво се вижда. Ба ще изкараш това вътрешно. Със сигурност. Те ти е от бензостанциите падат много лесно. Ще ги дадат. Тръгваме леко полеко. Имам още сигурно 2-3 минути. Да. Доволен си от Дафа, яй кажи. Много. Най-лъвия камион. Това ми го харесва, но да. Да. Това да видя аз колко време има. Има ли? Качваме се, защото да издухам. Хайде ще се видим на следващата пауза. Да издухам кабината, преготвя и тръгваме. Точно на минутата, на секундата. И да сме на батерията, разбира се. 46 минутки. Леко полеко да тръгваме. Там е мазало към Испания, към Джанковерата. А право не знам. Затворени пътища, стачки. Не знам утре какво ще става. Аз имам горило да стигна, ама не знам с тези стачки какво ще става.
каквото дойде. Ние горе-долу за утре ще имаме около 500 км до границата. Така че ние и да тръгнем рано, ние пак ще стигнем късно там. Ако спряме към 5 часа, към 4 ако тръгнем, 500 км ние ще бъдем към 10, да я знам, горе-долу. Да, горе-долу 10. И пак нищо не правим. И на 9, като тръгнем, пак в 8 па ще стигнем. Сета. Караме натам, няма да го мисля, утре си е за утре. Бог пред мен, аз след него, най-важното. Си споделя интернет. Така, вече имаме интернет. Преведох на Марианчо парички, даже трябва да му пиша. Мариански, пуснал съм ти парички тази сутрин за ваучери на мен и на Димитър. Горе-долу имам, не знам, 1-2 дена имам още. Аз ще ти пиша допълнително, кога да ми го заредиш моя. С Димитко и той има няколко дена, не знам. Тама ще ти дойдат парите, то не знам дали днес ще дойдат или утре, но като ги получиш ми пиши. Долу. Уредил съм го. И си караме, какво да правим. Хладно е навънка, много хладно. 7 градуса, ама се усеща като за 5. Чакай да звънем на Бойко, да видим дали има посока. Чакай. Ще товари от Англия. Така. Я да го видим. Той сега се притеснил, Лудия. Ало? Кво става, Бойче? Ще товариш, а? От Англия? Да, пратил съм, да. В групата съм пратил адреса, ако искаш мога да провериш, когато имаш възможност. Еми, само ти пощенския код си пуснал, не целият адрес. Еми, да. Да. Само чакай, аз ще го копирам и само ми кажи... Само ми кажи името на фирмата. Bauer нещо си беше. Bauer Group. Ти беше. Сега ще кажа, чакай, че ми прави. B-O... Bauer Group, да, ето ти го. Да, Болкър. Да. Да. 21 палета АДР. И трябва ми са ми пратили и слушай сега какво ми пише. Чакай само да изляза с поръчата на шипче. След като отовариш, където ще ти даде Everend, с който да вземеш те едно от този адрес. И ми пише Ашфорд. Еми, значи... Island. Да, това е на митницата на Ашфорд. Да.
като вземеш те едно прави митници в Холандия на този адрес и ми дава адрес за Холандия. Еми, иначе го правиш. Виж, виж, са товариш си, питай за тоя ЛРН номер, нали, да ти го кажат къде е, или да ти го напишат. И като тръгнеш за митницата с тоя ЛРН на номер, ето. Аз ти прекъснах, той ли прекъсна, какво стана? Нещо прекъсна доста. Чакай докато се оправи да му прегледам фирмата. Много време, много дълго време се изчаква. Така, така. Любезен персонал, страхотно обслужване. Бързо зареждане, много мила дама на гишето. Доста прилично място. Любезен персонал и добро кафе за тъгало. Чакай, само не разбирам. Да. Разбрах го, да. Чакай да му пратя координати. За всеки случай, чакай координати. Споделяме, копираме. Дали не му свърши интернета на Бойчето? Ще му обяснявам за какво става въпрос. Виж, тоя е ЛРН. Виж, от адреса го искаш, тоя е ЛРН, задължително да ти го покажат къде е, или да ти го напишат. Разбираш ли? И с тоя е ЛРН, плюс и от фирмата трябва да ти пратят GMR. Отиваш на тази митница, казваш... Опа. Сега чуваш ли ме? Ало? Чуваш ли ме? Не, не, прекъсва, прекъсва, Денка. Еми сега те чувам, а то прекъсва. Ао. Значи трябва да искам ЛРН от фирмата и къде отивам с това ЛРН? Отиваш на тази митница, но преди да отидеш на тази митница трябва да чакаш GMR, нали? Ти докато, след като натовариш, докато отиваш вече на Ашфорд, ти посока Лондон ли си? Аз не видях. Не, посока Лидс. Лидс, ти си нагоре. О, о. Е, ти може... Да. Еми, ще видим с какво време си. Мога да ходиш на тоя българския на Дартфорд и утре сутринта да ходиш на митницата. Нали ще видим с какво време ще бъдеш? Не знам, не знам дали ще мога стигна до Дартфорд. Еми, то от Лидс до Дартфорд са ти 4 часа. Максимум 5, нещо такова. Еми... Не е много. Ще видим. Абе, аз поне добре ти лайвам да се върна. Не, не, ти нямаш, ама ти нямаш такова, ти си в друга посока после, ти слизаш после по други магистрали, ти си по А1М, после слизаш надолу, А1 караш, после М11 и тогава слизаш на М25, вече си на съвсем други пътища се връщаш.
по съвсем друг път ще слизаш към Лондон, да. Карай се, не бой. Ева, Рена, отиваш, GMR ти пращат, отиваш, нали, влизаш там на митницата, има постоянно някакви хора те насочват. Стигаш до едни гишета, аз съм го снимал това в клипове, но стигаш, казваш експорт, казваш, че си ядер и те ти казват. Нали, да, ти едно лище, слагаш го на прозореца и продължаваш напред. И ще видиш, има едни табла, то ще пише номера къде трябва да влезнеш, най-вероятно ще бъдеш на F. F, това ти е първото. Като стигнеш там до те, веднага влизаш, аз сега последния път бях там. Еми, това ще трябва да го обясниш пак после, защото сега прекъсвам, не те чувам много добре. Ми да. Няма проблеми, ще ми го кажеш. Аз ще ти го покажа, то последния път. Не мога да си спада по-важното лъже. Ама то няма ти трябва, щом си за Гърция, не ти трябва пломбажно въже. Само ако те пломбират нещо. Е, нали ще хвала митница в Холандия? Нема значение ти. То няма те пломбират там, нали си за Гърция? Да. Ма няма, спокойно ме, не се притеснявай. Е, добре. Няма да се притесняваш. И това е общо взето. Ще се оправят нещата, да. Не го мисли. Всичко е лесно, много е лесно. Там на митницата той отиваш, е писал. Да. Взимаш, нали, влизаш, те ще те насочат, нали, има импорт и експорт. Ти си за експорта, нали? Логично. Да. Качваш се, той има няколко офиса, може отгоре се качиш, може отдолу. И пред всеко един служител има едни лищчета. Те лищчета трябва да ги попълниш. Номер на камиона, на ремаркето, телефонният ти номер, за експорт ли си, с ферибот или с влака ли си, я, нали, да ги чекнеш. Той е супер елементарно. Да. И да напишеш, има едни полета, пише LRN и на другото пишеш по GMR. Пишеш ги и си готов. Еми, то GMR кола ще ми пратят. Еми, първо трябва да натовариш, може да ти го пратят и след два дена, откъде да знам. Първо товариш. А това, тия данни, дето ми казваш, те са на мидницата на Ашфорт ли? Да, там се дава, да. И оттам ти изкарват те единица, брат. Ясно. МРН, те единица. И с тази те единица отиваш вече на пристанището, даваш, нали, нея и всички документи. И GMR-а, нали? И това си взимаш и билет, нали? Спокойно, всичко точно. Ще го правим. Да, ми е сега тук видях на маршрута, той ми е написал, да, Leeds, M11, Лондон, да, M20, Ашфорд, митница. Да, да. Добър, Калайс. И нататък вече има маршрутът. Ами ти със сигурност до българския ще мога да се докопаш, нали, стига да не те бават много. Ако не стигнеш до там, ще ти дам друг, не се притеснявай. Да, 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 да. Пак ще бъде снап, сигурен, платен. Ама, ядо. Иди натовари първо да го измислиме и утре ще ти до обясна пак за тези митници и клип даже ще гледаш сега при вечер, като си спреш. Да види за какво става въпрос. То не е нищо, кой знае какво, ама трябва да го минеш един път. Е, да. Тази път да се мине. Ох, добре. Еми, аз до сега оправах на маркето. Сложих си коланите, всичко точно. Гумите сложих. Ъгълчетата прибрах. Обаче гумите са ми малко, нямам достатъчно гуми. Ми да, я ти искат, я не. Една палета няма да имат гуми, ама нещо смайна. Те мои да ти дадат. Се пресняваме. Планите, разчетки, всичко съм наредил. Ало, не се и съмнявам. Маркето е супер много мръсно, ама нямам четка да го измета. Еми те, ако има нещо, ще задължат, те ще ти дадат. Най-вероятно. Да, ще го измета колко ма. Да. Всичко ще се оправи, на го мисли. Всичко се подрежда, само не трябва много да го мислиш. Айде, дойде време и за втората пауза от деня. Караме от 3 часа и половина.
нищо интересно. Караме след това още около 100 км. В принцип имаме, да, 2 часа и 9 минути. Ще видим до къде ще караме. Ще видим. По-лежерно го карам, че колегата е тежък. Час и 53 минути сме карали от сутринта. Не е зле. Останем тук. Не е оферта. Остава повече место, защото че да видим сега къде да паркираме. Какво става, Ники? Правиме. Еми, правиме пауза и ще караме още. Ама до къде? Еми, сега ще видим, не знам. И аз се чудя. Имаме още 2 часа. За 2 часа... Обичаш ли козунак? Не, средна работа, не знам. Какво ще му стигне? ...162 км. И аз го видях, ама ще стигнем ли? Е, ще можем, а? Защото е малко тъмън на кантар. Да, за тебе да. За тебе да. Ти летиш 90, ама виж, аз падам на 60. Не знам. Mm.
Би трябвало да стигне по принцип, ама... Еми ще натискаш. Зависи. Тъмън към 5 часа ще бъдем там. На ти козуна, брат. Димитко ми е взел хляб. Той е сладък хляб. Сигурен ли си, че няма? Няма, няма. Аз нямам сладък хляб. Той е като козунак. Димитко, Димитко. Трябваше да си взема. Сега ще си взема багети, де. Уф. Говориме с бандата. Але, брат ми, чуваме се. Лек път. Момчета, момчета, не знаем дали е затворен пътя там към Испания. Сега карам с един колега. Ама той е тежък и на 160 км има една бензиностанция, а на него му е на кантар. И ще натискам аз за нея. Имам час и 50 минути по навигация. Изчисляване на маршрута. Ей, да спрех случайно, по това падаме с багажа с камерата, брат. А. Ти къде си, бе? В Румъния? Да, като остава известно. Румъния! Тук преди е раптам. А-а-а. Аз се чудим тук ли да останем на тоя паркинг или да върна някаква експлуатация. Боже, кайте вие. Ти у Германия ли си, къде? Да, да, е тук на 80 км преди Флейсбург. При границата с Дания. Тук ли да остана или на бензиностанция, по-добре. Ти си чак там към границата с Дания? Как го усетиш? Е точно там на да. Самите граници има един аутохов. Да ти го прата ли? Аз съм на 80 км съм от там. Еми по-добре на бензиностанция, има ли? Ако има спирай, то са рано. 3.20. Трябва да правя 45 минути, иначе не мога да стигна. 10-15 минути за каране. А като направиш пауза, имаш ли време да ходиш там до Аутохов? Е, па имам, да. Е, па ходи там. Платено. Той без това, че е рано. На втори... На втори изход ни беше. Май да. Ти ще го видиш, бе. Той има магазин, къв беше магазина, Скандинавия. Ама смисъл, той си е още в Германия, не е в Дания, бе. Не, Дания, в Германия, в Германия. На първи или на втори изход? На втори май беше, нещо такова. Но, ми че правим 45 минути, ама ще влепа в десятка, бе. Малко какво от това, ще я изгърма и не. Еми, такова не си давай зор. Ти си на една отбивка, нали? Да. Ти там митница, къде трябваше да правиш? Няма да правим никъде. А. Той товара от Гърция. И после, колко километри имаш до адреса? Ми сега от тук имам 320. Умръднеш и имаш 250. Да. Ти мога ходиш и на митницата в Дания, бе. Там имаше една митница, как се казваш, аз добре. Сетих се. За къде говориш.
Ма не и помна името. Там само по островите съм ходил. Аз ти казах какво ще там и ти са. С как не съм я отбележил? На Патборг митницата. Една ти тоя паркинг. За аутохофа ли? Да, една ти и митницата, ако нещо е пълно. Нема шелова и на двете места съм спал. Така, банда, Никито, няма да му стигне времето да стигна до тази бензиностанция, на която аз мога да стигна. Може би ще спира на 70 км преди това. Аз искам да оплътна времето. И утре... Днес и утре е затворено там тази отсечка. Влизането в Испания. Ще бъде страшна работа. И не знам утре какво ще става. Затворен е тотално. Обход има ли, няма ли, не знам. Нямам си ни идея. И ще видим утре какво е положението, ще разбереме от колеги, на хелп деска ще да звънна, ако трябва, но ако има такиви опашки, блокирани пътища, няма смисъл да хода. Не знам, ще видя утре какво ще става. Има протести, по-точно. Протести не спират. Прав си една 11-ка, аз ще 5:10 ще бъда. Бяло, зелено, червено. Не, това не е. Бяло, синьо, червено. Прав си една 11-ка. Тръгвам към 4:30. Сутринта. Горе-долу имам 5 часа до там. И ще видим какво ще става утре. Утре ще видим. Иначе от този паркинг, където отивам сега на тази бензиностанция, имам 500 км до митницата, но с те блокади не знам, просто е невъзможно. Утре сме сряда, сигурно четвъртък. Не знам. Какво дойде? Няма този терен, започнаха много изкачвания, спускания. Колегата е много тежък и с този камион въобще не върви. Той умира в баирите с 40 и просто няма смисъл да го чакам, защото ще се увътре изгориво и с всичко. Заради това натегам. Нали... Почти цял ден карахме, заедно му беше равно. Карах с 85, всичко беше точно. Той сега ще прецени дали мога да стигне до тази бензиностанция. Защото ако утре отворят пътя, един час си ми е от значение. Да мога да направя митница и да се приближа до адреса и в четвъртък разтоварвам, например. Ама то няма да стане така. Най-вероятно може да се съберем там на Безиерс. На паркинга. Ще има и други колеги. Ако нещо... Ще видим. Това е 5 часа. Няма да пиша сега. Нафтата ми... Имам към 200 литра. Ще ми стигнат.
горе-долу имам 500 км, 550 км. Ще ми стигна, няма начин. Но ще бъда на минимум. За жалост. Още 97 км ми останаха между другото. Натискам здраво. Стига за днес. 9 часа и 42 минути. Чао, Ники. Спрял ли? Той няма интернет. Няма интернет. Да, спрява. На денка спрях на предната бензиностанция на 45 минути и оставаш. Нямаше как да стигна, макар че на педал карах. Много съм тежък и са много изкачванията. Утре живот и здраве, ще се видиме. Утре, ще се видим, да видим какво е положението. Какво такова?
напълни времето. Знам. Как съм тръгнал, не съм свалял челника направо между сърбя главата. Ще върна. Не мога тоя пич да излезне безпроблемно. Ще е добре така. Добре. Спускам с гомиците. Ще бъде. Нямам авто. Имам звоща. Добре, мина на пауза, да ударим паузата. Точно 5 и 10 край Франция. 5 и 10, 4 и 10, 4 и половина тръгвам. Имам много малко. Ето мина автото. Ще ми падне батерията на 0%. Част имам Ники. Приятели, това ще бъде от днешния ден. Днес не беше чак толкова интересно. Каране, каране, каране. Утре ще видим какво ще става с тези стачки и това задръстване, не знам. Ако се набутаме там на това към Дженкуарата, ужас. Заседнем ли там? Ники каза, че предната седмица, по-предната, за 14 часа е бутал. Точно там. И няма и къде да спиме, и на магистралата не мога да останеш, пишат тактове. Не знам. Утре ще го мисля, ще видим, ще звъня, ще пиша на това на диспонента, разбира се. И имаме колко километри имам до това. Испания. Точно до границата. Я ще ми го дадали, че е затворен пътя.
Не, не ми го дава. 413 км. Както и да е, банда, ако сте нови в канала, може да се абонирате, за да продължавам да снимам подобни клипове. По ваше желание, разбира се, никой не задължавам. Следващото видео ще бъде 100% интересно. С тези блокади, тези протести, няма начин да не е интересно. Отивам до бензиностанцията, взем си една франзелка, хапвам и приключвам за днеска. Пускам си едно сериалче така за звук, поровам малко в телефона и съм нокаут. До следващото видео.